Здравейте и добре дошли в новия видеоклип от поредицата «Вътрешни съвети» на SKE за професионалисти в областта на фотоволтаиците. Казвам се Джонатан и имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли в това видео от името на екипа за продуктов маркетинг на SKE. Днес за мен е удоволствие да ви представя сърцето и мозъка на всички PV решения на HAWEI. Приложението HAWEI Fusion Solar за устройства с Apple iOS и Android. Ако се нуждаете от повече информация за този или друг продукт, моля, посетете нашия уебсайт на адрес ske-solar.com. В края на това видео ще последват изчерпателни съвети за това къде можете да намерите различна информация. Имаме удоволствието да предложим технически продуктови обучения и практически сесии за монтажници на фотоволтаични системи, обхващащи този и много други продукти. Особено в практическата част на тези обучителни сесии ще имате възможност да изпитате колко лесно може да бъде фотоволтаиката с продуктите и решенията на HAWEI Solar. Повече информация за това и за партньорската програма на SKE също ще намерите в края на това видео. А сега нека се потопим направо в днешното видео. Приложението HAWEI Fusion Solar улеснява многобройни процеси както за потребителите, така и за инсталаторите, във връзка с инсталирането и експлоатацията на фотоволтаични системи, базирани на технологията на HAWEI. Най-хубавото е, че всички най-нови модули и компоненти са съвместими и могат да се управляват централно от едно място. От чисто новото зарядно устройство HAWEI AC-WALLBOX до инвертора, приложението HAWEI Fusion Solar предлага много функции, които да покрият всички нужди на операторите и инсталаторите. Например, то може да се използва за управление на устройствата а докладите и сигналите могат да бъдат достъпни директно от терминала. Приложението също така показва проницателна информация за потока на енергия и енергийните изисквания на системата, всичко това в реално време. Потребителите оценяват особено високо простия и лесен процес на въвеждане в експлоатация След като софтуерът бъде инсталиран и свързан с системата, например чрез Wi-Fi, автоматично открива инсталираните компоненти и води потребителя през интеграцията. За тези, които желаят непрекъснато да подобряват и наблюдават своята система, разширените функции предлагат доста полезни инструменти. Когато се използва с оптимизатори, софтуерът открива възможност за наблюдение на ниво модулна. Например, приложението предлага проактивна диагностика на системата. Ако е необходимо, потребителите могат също така да инициират диагностика на кривата на потребителския интерфейс и да получат важни показатели. Освен това, приложението HAWEI Fusion Solar архивира данните за производителността, така че показанията могат да бъдат прегледани с задна дата. Като цяло, приложението HAWEI Fusion Solar значително съкращава времето за поддръжка, като същевременно предоставя данни директно от сърцето на системата. Приложението е и безценно помощно средство в случай на неизправност. Техническата служба на HAWEI гарантира, че софтуерът е винаги актуален, като са налични съответните актуализации. Най-новата версия на приложението HAWEI Fusion Solar App е налична за устройства с Apple iOS в Apple App Store и за системи с Android чрез нашия уебсайт ske-solar.com. Можете също така бързо и лесно да изтеглите приложението HAWEI Fusion Solar за устройства с Android директно чрез QR-кода показан тук. И най-хубавото е, приложението HAWEI Fusion Solar App е напълно безплатно за нашите клиенти. Друг начин да се възползвате от предимствата на Fusion Solar е чрез уеб-портала. Можете да получите достъп до уеб-портала HAWEI Fusion Solar чрез връзката, показана по-горе. Тази връзка ще ви отведе до страницата за регистрация. На началния екран на Fusion Solar ще видите преглед на вашата система и там можете да направите множество настройки. За повече информация можете да се обърнете към ръководството за потребителя, включено в комплекта на продукта, или да посетите нашия уебсайт на адрес ske-solar.com. В раздела Продукти ще намерите всички продукти, които в момента са на разположение за закупуване. В рамките на подробния преглед на всеки продукт ще намерите не само техническа информация, но и информационни листове, ръководства за бърз старт, видеоклипове и сертификати. В раздела Поддръжка
Допълнително ще намерите информация за продукти, които може вече да не са налични за закупуване, но все още са инсталирани при клиенти. Изтеглянето на различни избрани продукти също може да се извърши лесно от този раздел само с едно кликване. Ако сте търговски инсталатор на фотоволтаични системи и се интересувате от обучение за този или друг продукт, Академията на SKI може да ви помогне. Тук ще намерите редица курсове за обучение и цялата информация за партньорската програма на SKI. Ако това видео ви е харесало, моля, дайте ни палец нагоре и се абонирайте за нашия канал. Бих искал да се сбогувам с вас за днес и да ви пожелая слънчеви часове и много удоволствия с вашата фотоволтаична система HWI. До следващото видео с вътрешни съвети на SKI.